Дами и господа, този поздрав е специално направен от дядо Ибрам и бабата Айгюляр за внука си Гюней Шапиона. От Дряновец, най-баро Анди Бари Дания, за най-добрия в Дряновец, за Гюней Тариката. Вали гърми на Гюней Тариката, все му върви. За малкия Гюней Шапиона, хайде дядо Ибрам, бабаро Анди Дания. Веса бабарда е Дания, Ибрам е скромни, Айгюляр е касиерка. Кай си лескоровило, малкия Гюней Шапиона е тяхно сърце. Всяка майка Гюней Шапиона не ражда, той е вълк единак. И си е Ибрам е с Будбари фамилия, капа бапарел тумен. Вали гърми на Гюней Шапиона, пак му върви. Дряновец той е човекът, а дядо му Ибрам е в Дания човекът. Сестра му Асим е неговото сърце. Вали гърми на Гюней Шапиона, пак му върви. О Гюней Шапиона, те шунен соба керел душман. Наше пера венаман, о Гюней, жамбаза си машина. Ода си легендата на Дряновец, Гюней Джамбаза. Вали гърми на Гюней Тариката, пак му върви. Баща му Гюхан за нега се бари. Майка му Гюбюшка го гледа принц. Малкия Гюней е тяхната сърце. И малката Асмин, принцесата на мама.